Рила самица, виж напред, че са и мравки. Водницата е пълна. Опа. Кики! Риба, виждаш къде бута. Кики. Дай на мама, дай на Той мама. БМВ на кой го остави? Дай на мама. Яде цветя, да, това е най-новото. Мамо, хайде. Дай на мама. Не. Преди да ги изядеш, се подаряват на мама. Кики! Ела тук, ела. Айде, да търсим на мама. Айде да дадем на мама. Дай на мама. Айде на мама, дай. Или дай на мама. Айде, дай на мама. Айде. Дай на тати, хайде, дай на тати, цветенце. Покажи, ти как миришеш цветенцето? Покажи на тати. Дай го на тати. Тати, мама. Тук, ела. Кики, дай на тати цветенце. Дай на тати. Там събира кабачки. Ще щаки. Ще се... Как му на време ще се прибързели с това? Тати. Мама. Дай на мама. Мама. Тати, мама. И баба. Мама. Айде, карай бъка. Ще тия такива. Кикичко, какво папаш ти, маме? Пак лапа сега. Нещо някакъв шуш, че се е намерил, но кой е намерил? Някой е фащи. Камък. Ама вече не е фащи. Тия хора, когато вземат, се не го взимат. Помазания панталон. Сега пак фас. Май! Не! Вече тръгвам след него. Плътно! Аз не съм лапала. Калояне! Няма да лапаш такива неща. Къде да роди, бе? Хапи! Къде е тати? Ау! Кажи как пееш операта на тати. Изпей му опера. Кажи на колко си години. Бабо. Къде е баба? Дай на баба целувка. Дай целувка. Бълги. Пей опера. Не. Кора на дърво. Не е нужно да се лапа. Като ходим на Белинград, ще му правим лопки. Апа. Това няма да го папаш, нали? Само и така ти давам нещо да държиш в ръката. Не? Къде е баба? Мама. Оригна са си многото фасове и дървесини. Оригна са си чешарките и след всичко. Капачките. Маме като ковче за сметици. Чикам тачи. Бачи.
Да можеш да спи всяка къпа. Класа може наистина да изкара гол на някакъв. Но да. Някой ученик, който първи път минава. Ще баба той шушичка да види. Браво на моите момченци, голямо да порасне. Браво, браво. Баба. Изплаши Баба. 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 Патенце. Мама. Мама. Бебе, бебе. Дай на тати чупка. Кажи хайде, чао, чао, тръгваме. Кажи имаме вечеря, имаме баня. Да, види как се измити и стане ден. Ох, децата ми. Мама. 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 В застрахователна